Аз... О, шише! О... Къде ходиш, шише? Добре. Престани с тази ракия, на... топло е времето. Престани с толкова. Не пия ракия, пия чай. Много ти чай. Да, чай, пораснал ти шкембенце. Пораснало ми е, запривиш, че съм настършил. Не, според мен ти си радетел на българската поговорка, под голям камък голяма риба се крие. Да, къде е рибата обаче? Ами не знам, и аз това да питам, къде е? Влезнала е някъде под подмола. Здравейте, уважаеми зрители. Добър вечер. Дошъл съм да ви се похваля. Айде бе. Да. С какво? А купих си... А така... Чакай се. Срам ме е да го кажа. Кажи го, не, давай, давай, директно. Купих си... червена точка. Не. А, добре, кажи. Като съм си купил за квото, не съм си купил... А... Няма значение. Да не съм си купил... Какво си купил? Хулиган. Кажи, какво си купил? Значи, купих си чисто ново такси. Айде бе. Да какво? Бе, от германска машина. Каква? Последен модел. Последен модел? Да. 220 конски сили. Браво. Вътре с кожен салон, фул екстрим. Айде бе, каква такси? Значи, като се замисля, аз направих изгодна сделка. Защото аз този билет за концерта на Куко Бенд нямаше и го ползвам. Добре ли? Сам да ви кажа, даже ми останаха и пари да му сложа на звяри една газова уредба. Айде сега. Да, бе! Значи, въпреки, че колата ми е чисто нова, хич не пускам климатик. Що? Завчера, моля? Не те разбрах защо. Що съм стиснат? Завчера се качи една изискана дама с канарче. Коя? Не я познавам. Аз ако я знаех, щеше да ми е позната. Не я познавам. Мадама беше... Даже не си спомням какъв цвят коса имаше. Да. Май беше плешивата певица. Значи, и с едно канарче се качи, уважаеми дами и господа, и говори му на канарчето и го нарича Винсент. Как го нарича? Винсент. Винсент? Винсент, да. Бе, какво това име Винсент? То е американско име, некво... Ма, аз не мога да... Тя жената си го купила, си го кръстила. Винсент. Да. Канарчето Винсент. Да, може би на починалия си мъж. Не знам, може е, Винсент. Би, аз не знам. Да, може Винсент. Би на баща си. Да, Винсент. Винсент, да. И почна да го му говори Винсент това, Винсент онова. И аз си викам, та, пък, това ми се прави, бе. И като се изрязаха на хубав таксито... Чакай малко сега. Отровно и канарчето умря. Айде, бе. Да. Винсент. Винсент почина. Покна. Да, ако имаш климатик да го въртнеш, ще умре на секундата. Да. И сега дамата, господин Трифонов, взе... Ао, вие сте зависим вече. Щом вече през 5 минути почнахте, така. И са за канарчето. Я прелей за канарчето, за Бог да прости. Ще пиеш по-малко. И са. Са, уважаеми дами и господа, дамата взе да му прави изкуствено дишане. На канарчето ли? Бе? Да. В човчето, да. Дишането. Да, разбирам, да. И тя... Да? И аз така, докато му прави изкуствено дишане, спрях колата. А, така. Не да й помогна. Защо? Ама 20 стотинки на минута престой, си 20 стотинки на минута престой. Разбира се. И сега, понеже, уважаеми дами и господа, Винсент е на едно по-хубаво място. В канавката на кръговото на Банишора. Обаче са, кое е по-интересното? После Господ веднага ми го върна за това, че отрепах канарчето. Значи чисто нова лъсната кола и да ми се качи вътре Иван Ласкин ще си аз. Ишиаста, кай като говоря за ишиаста и вътре потно, смърди и такова. Газове, спарен въздух. Колатата са сетих за жена ми. Чакай, не. Минка си ишиаст, според мен с хистингиасти си имаш преди да кажеш. Хистингиастис може. Може и хистингиастис. Ишиаса не цапа кола. Ишиаза е просто те боли. Да, ме ишиаза и после като се сетих за ишиаза за спарени... Да. Да, истингиастис. Те хората знаят ли какво е това истингиастис? Това е когато ти се ходи по голяма нужда и ти се повръща едновременно. Да. Да. Според мен не е само нямаме, когато ти се ходи, а направо когато... Български език... български език нямаме такава дума. Ромски език, цигански език има такава дума. Хистингиастис. Да, ние имаме само за отгоре и за отдолу. Да, да, различно е. Но да. За едновременно нямаме. За едновременно е хистингиастис. А при жените може ли да е тристингиастис да, на три места? Да не коментираме това, ако искаш. Да не го коментираме. Да не го коментираме. Та като говорихме за истингиастис и за това... Хистингиастис. Хистингиастис. Да. Та се сетих за жена ми, Минка Свирката.
Какво станало? Значи, онзи ден, господин Трифонов, да, в колата ми се качи един клошар. И? И ми викаше, ме закараше до Обеля. А, така. И тъкмо така да го изгона, долно, мръсно, като парцал да го изгона. Да го махнеш. Да го мой, той вика, ей, нали сме роднини, ми вика той. На тебе? Да, викам, какви роднини сме с тебе, бе? А той вика, ми баджинаци сме по гърло. Това е отвратително. Що би, той се разболявал. Това е отвратително. Моите сега, да ви кажа за моите двама дебили. Какво стана с тях? Ми добре са. Браво, това е много хубаво. Значи онзи ден гледам големия, вика, тате, получих покана от учените от ЦЕРН. Швейцари? Да, да работя за тях. Викам, като какъв ще работиш там, бе? А той вика, като елементарна частица. И така, понеже детето ми с учени и с проводяк, му плиснах така едно канче да му върви по вода, а той, мамилия, се наведе и взе да лочи с език. А. Значи, проси беше и проси остана, ти кажа. Ох, на тати демента. Брат му пък се притесни, че ще остане сам и попита, вика, аз тогава, какво ще правя, като батко го няма? Вика ми, какво ще правиш? Най-накрая ще си седнеш на задник. Освен това, малкия, не знам дали съм го казвал, но малкият е влюбен в Жана Бергендорф. Кой? Чакай, бе. Да? Малкият ти син е влюбен в кой? Жана Бенгердорф. Не Бенгер. Бене... Бергендорф. Бергендорф. Бенгер е некво друго. Да. Жана Бергендорф. Да. Нека. Значи, господин Трифонов в Жана Бергендорф, да? Знаете ли по какво разбрах, че е влюбен? Не разбрах, не знам. Ми брат му цяла седмица се разкарва с червена коса в къщи, така усетих. Да. Са много хора ме питат, Сише, ти ще ходиш на почивка през лятото? И ти? Аз казвам, не. Аз чакам оная голямата почивка накрая. Чакай. Искам. Имам си запазено място. Чакай, на почивна къде? Станция в Орландовци. За коса пота, оная искам голямата почивка да си почина. Ми то в тая жега, уважаеми зрители, не се знае кое ще дойде първо. Кое? Морето или оная с косата. Тия жеги. Ма това е живота. Днеска си на 30 градуса, утре на 40. Днес слънцето ти запали врата, утре някой приятел ти запали свещичка. Айде това сега. Е. Дойде, знаеш кое? Дойде приятел, запали ти свещичка и му става много хубаво, че ти си отишъл преди него. Това е сега. Да, е така? Да. И леко така вътрешно си вика. И се рада. Иначе, да ви кажа за таксито, продължавам да качам всякакви чудаци. Чудаци. Онзи ден, моля? Чудаци. Чудаци, да. Да. И какъв чудак качи онзи ден? Не Чудомиров, чудаци. Няма значение. Странно, онзи ден един клиент ми вика, моля ви се, ще ви помоля да спрете музиката. И аз казах, разбира се, спрях музиката и пуснах Слави Трифонов. Една друга пък искаше да я закарам до центъра. Викам, да знаеш, че карам на цената на билета. Накрая на пътуването жената погледна брояча и направи прилоша. Вика, нали каза, че караш на цената на билета? Викам, да, карам на цената на билета до Малдивите.